Здравейте, здравейте хора, аз съм Дидо Ди и днес играем картата 15 секунди! Ей! Но това не е същата игра, която играхме предния път 15 секунди, а това е коренно различен мап, който също се казва 15 секунди. Обаче не е правена от Сет Блик, а е правена от мен, от Симп и няма да правим паркур, а 15 секунди memory game. What to do? Тук има 4 нива. Всяко ниво има стая 15 секунди, къде трябва да стоим. След 15 секунди ще умрем и ще ни телепортират на въпросите. Ще има 5 въпроса за всяка стая. Значи, влизаме в някаква стая, хора, и трябва да запомним всичко, което е вътре. И да отговорим правилно. Single player map, peaceful, and game mode adventure. Adventure. Distance 15. Don't cheat. Няма да читам, все пак съм на камера. Let's do this, guys. Принципно, имам добра памет. Добра памет да видим за какво става дума. Click the button to get ready. Starting. 3, 2, 1. Стая. 13 секунди. Има едно дърво с 3 дънера. 3 торча. Един върбенч, един чест. Листа. 1, 2, 3, 4. Един кол има. Кварц има 3. Едно листо. 2 листа. Може би са 3 листа. Свърши ми времето ли? Добре. Първи въпрос. Stage 1. Къде е въпросът? Question 1. How many torches? 3 torches. 3 torches със сигурност. How many... Следващ въпрос. How could be mined an entrance in the hole of the ground? Имаш само кол. Друго не видях, имаш само кол. Така. Колко... Крафтнати блока колко имаш. Торчовете не са ли смята за крафт? Те не са блокове. Имаше workbench и съндък със сигурност. Workbench и съндък. За друго не видях. Дано съм прав 2. Много добър. How high was the tree? 3 блока беше дървото. Прибрахме ги 1, 2, 3. Много съм добър в майморите. How many level blocks? Leaves box? 2. Добре, че няма отговор 3. 2 със сигурност бяха. Първото много минах без грешки. Това беше доста лесно. Добре, имаме още 3 нива. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Следващо такова. Така, Envil. Торч. Оранжев килим. 1, 2, 3 дърве. 3 такова. Един торч. Двоен чест. Workbench. Цвети. Тук стълби обърнати. Врата дървена. Джукбокс. Всичко е по едно. Двоен чест. Нищо не запомних. Оранж. 100%. Carpet orange. Следващ въпрос. What the door was... беше черна, Dark Oak. Стига нали беше черна Защо допуснахме грешка сега? Какво се случва сега? Защо? Аз съм добър в меморито. Как? Аз си мислех, че това е черната врата. Значи най-вероятно е браун. В то пък от начало трябва да правим отговорите сега. Много съм голямо зле. Това не са брои за грешка. До сега само една грешка имаме. Първият въпрос е оранж. Втория е олак. Не беше спрос със сигурност. Wrong! Стига как ще е спрос ти базикаш с дидяка маняка. Аз не ги знам тези неща. Оранж. Спрос. Следващ въпрос. How high 3? The ladder беше 3. Следващ въпрос. Какъв беше? Двоен чест. Двоен чест беше. Това е лесно. Следващ въпрос. Which tulip? Purple ли беше или pink? Purple или pink беше, някаква така лила беше. Добре. Добре, успяхме. Трети стейдж. Само с 2 грешки до сега. И то заради тъпата врата. Много мразя като правя такива малки грешки. Дано това да е лесно. Майко. Blaze Spawner. 1-2 такива лампи. Една глава. Един съндък единичен. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, много са такива. Netherworld 1, един огън, 1-2 Soul Santa. The chest беше Netherbrick. Добре, че съм умен, да. Вика, играй тия 15 секунди, вика, ти няма да рейджваш на тия 15 секунди. Значи ако не е Netherbrick, ще е на Nether само. Добре. Следващ въпрос. Голстоните са 2. Това го видях сигурност. Главата коя беше? Главата беше на този черния. На този тъмния, да не кажа черния. Кварц, ора...
Това не го видях. Ще заложа на 2. О, в това не го видях! Не го видях колко кварца са. Къде видяхте кварц? 0 кварца, значи следователно. Нямаше кварц. Това беше измама. Втория въпрос кой беше? Goldstone 2. Той няма кварц. Точно тъй, защото не съм видял кварц. Блейз. Добре. И сега сме май за последния стейдж. Този епизод ще е кратък, така като гледам. Но пък интересен. В смисъл да видите колко съм добър в паметта. Добре, 100% ще ме питат колко очи има. 1, 2, 3, 4 очи има. Лава един блок тук. 1, 2, 3, 4 пайжени. 1, 2 такива. Спаунъра е на скелетон спаунър. Един ендър чест. 4 такива. Има едно зелено. 3 зелени, 4... Нищо не запомних. Спаунъра беше зомби. Това, скелетон, това го видях със сигурност. Следващ въпрос. What block in the furthest corner of the room? Ender chest. How many iron bars? 4 iron бара. Може ли да се бяга бързо назад? Явно не може. Защо си мислех, че са 4, бе? Много тъпо, че аз сега като изиграя този мап и ви го гледате, после не мога да играете, защото вече ще знаете какви са въпросите. Знаете какво такова. Добре, скелетон. Ender chest. In the walls of the room. Аз видях 4, ма явно са били 6, защото 2 не са сигурност. Двете не съм ги видял къде са изобщо. How many end portals were in the room? 12, 3 по 3 по 3 по 3. Не разбрах тук какво стана. Защо? Не разбрах какво стана тук сега. Скелетон. Ender chest. 6. How many end portals were in the room? Аз 12 ги видях, бе, да не са по-малко. 3 по 3 по 3 по 3. 11. Явно е имало една дупка. Очите бяха 4. Имало е дупка, не съм го видял. Това ли беше всичко този епизод? Мап комплет. Не беше най-забавният мап на света, но беше Memory Game. Аз обичам Memory Game, честно да си кажа. Thanks for playing. Благодарим на Simp за този мап. В описанието хора ще има описание. В описанието хора ще има описание откъде свалите мапа. И да, това ще е за този епизод. Ахой! Мога да кажа, че съм добър в памет игрите. Стига да не направих толкова много грешки.